Здравейте хора! Не ми се иска да го кажа, но трябва да си махна гримо. Този път обаче съм се заредила с двуфазна вода, която би трябвало по-лесно да ми разгради грима. Но ми бяла леща и не виждам абсолютно нищо, защото е без диоптър. Така че нека почваме. Хайде ще почна от гадната част. О! Всъщност това е очна линия, може би затова се маха толкова лесно. Ама и това мърда. Това са същите бои, които ми беше и розовата маска. Добре, явно от мицеларната вода. Много лесно пада. Аз съм в шок. Едния път буквално ревах, като тръгнах да го махам. Това е едно тампонче, още не съм го сменила. Това е много добро. Ще видим на окото. Пада ли, не пада ли? Добре. Това става супер лесно. Аз съм много изненадана. Цапах и перуката. Дали мицеларната вода ще махне от перуката? Ами наполовина сме готови вече. Аз съм в шок. Просто съм в шок. Добре, имам вижън с розово на вежата и с розов кетчуп и с някакви панделки ето тук. Още е много яко. Не знам дали вие го виждате това, но аз почти не виждам, така че... Окей, мисля, че съм готова и кожата ми дори не почервеня. Но сега ми е интересно дали ще махне и розовата част. Защото ако успея да я махне, ще ми спести страшно много мъки. Започна да се маха, но се чудя дали да го махам въобще, защото е така с леко розовичко. Изглежда много красиво. Но хубавото е, че се маха с мицеларна вода. Тук съм обратно и сега е време да махнем лещата. Добре, това беше лесно и бързо, но окото ми е много червено. Сега ми е странно, че виждам, защото не съм виждала от 4 часа. Благодаря, че гледахте това видео и отивам да си лягам най-накрая. Бай!